възкресени от теб за живот, Боже. И ние те молим да ни управляваш в правдата и в силата, Господи. Защото ти си ни поставил в пътят, Господи, който си ти, а пътят, истината и живота е нашият Господ Исус Христос. Нека да благодарим на Господ, нека всички кажем амин. Амин. Нека продължиме да хвалиме нашия Господ Исус Христос. Нека да пееме, нека да го хвалиме, защото Той е единственият, който заслужава хвала и почет. Защото не знам дали добре или зле сме преминали през тази старата година, но ви пожелавам, благословени братя и сестри, през тази нова година много благодат, много радост, много духовно израстване, много щастие в семействата и всичко, каквото молим и просим в името на Господа,